1997 година придобихме Болярка и през този период от време инвестирахме в технологичното обновяване над 60 милиона лева, с което Болярка към момента е една от най-модерните технологични фабрики в България, бих казал и в Европа. Нашата стратегия като компания е да задоволим абсолютно всички нужди на клиентите. Това налага производство на всякакъв тип опаковки, брандове и видове бира. Работим с над 100 дистрибутора и с над 20 000 обекта в цялата страна. За да планираме успешно продажбите на толкова много видове опаковки и брандове, е необходима информация от пазара, която да анализираме и да ни помага за успешното планиране. В началния период започнахме с около 4-5 търговеца или екип от търговци. Имахме период преди кризата, в който работим с екип от около 100 търговеца. И през цялото това време можем да кажем, че търговската ни структура не беше достатъчно ефективна, независимо многократните ни опити да оптимизираме, да изградим някаква информационна система и стигнахме до извода до преди 3-4 години, че трябва да внедрим някаква интегрирана информационна система, чрез която да управляваме търговската структура и чрез която тя да стане ефективна. Внедряването на технологиите за нас винаги е било като цел, защото истината е била, че винаги сме искали да предоставим на клиентите си продукт, който може да задоволи всички техни потребности. Но в един момент ние достигнахме до идеята, че на нас не е необходима и внедряването на система за управление на взаимоотношенията с нашите клиенти, с нашите партньори, защото средата, в която работим, е страшно динамична. По този начин се спряхме на платформата на Salesforce чрез внедрителите от NextConsult. Над 3 години правихме проучване на пазара за възможността за внедряването на интегрирана система за управление на продажбите и след запознаване с възможностите, плюсовите и минусите на всички системи, стигнахме до извода, че най-подходящата система за Болярка е Salesforce. Поради няколко предимства, които тя има, като първото и основното е пълните възможности, които съществуват в нея за обхващането на информацията, анализа и вземането на решения в продажбите. Второто немалко предимство е облачната услуга, която ни дава възможност да не инвестираме в материално-техническа база за внедряването ѝ. NextConsult успяха много задълбочено да влязат в анализа на нашите процеси и самите процеси успяха да ги пресъздадат в платформата на Salesforce. Самото внедряване на проекта ни отне много малко време. Успяхме за 3 месеца от избора на платформата да внедрим проекта, като работиш в екипите на Болярка. Внедрявайки Salesforce, помогна доста на търговските представители, тъй като до момента, в който ние нямахме CRM система, беше доста голяма бумащина. Преди ми отнемаше 3 пъти повече време, докато дойде информацията, се обработи и се вземе решението, а сега можем да действаме онлайн на секундата. Знам във всеки един момент къде са моите търговци, какво правят в момента. Получавам информация за активностите на конкуренцията, което е едно предимство и ми дава възможност да реагирам адекватно на пазара. Над месец използваме системата на Salesforce. Търговците я приеха с лекота, работят добре с нея, получават се необходимата рекапитулация на данните, менеджерите имат възможност да ги анализират и в реално време или в кратко време да вземат необходимите решения, с което продажбите станаха много по-лесно управляеми. Това е начинът, по който ние успяхме да бъдем толкова динамични, както нашите конкуренти, да вземаме толкова бързо решение, колкото тях, а даже в някои области смятам, че ние сме вече една крачка преди тях.